Здравейте, приятели! Преди да ме нападнете, че аз започвам нещо подобно на топ 5, топ 10 класация, първо си помислете. Преди много време имах една поредица Let's Remember. Там говорехме за дадени играчи, примерно Alan Shearer беше в последният епизод преди една година и нещо вече на Let's Remember. Там коментирахме дадени играчи, споделяхме някакви футболни факти, футболни неща около играчите. Та реших да го възобновя това нещо и да го направя малко по-апгрейднато и малко по-готино. Надявам се да ви хареса в този първи епизод или в това видео. Ще разберем кои са най-лошите трансфери в футбола. Може би едни от най-лошите трансфери. Ще ми е интересно да правя подобни неща, тъй като аз съм голям маняк на тема футбол. Гонг, тем подобни сайтове са ми постоянно в съзнанието, по телефона. Постоянно чета някакви факти, постоянно чета някакви трансфери, постоянно че някакви провали, някакви мачове гледам. Знаете, че съм голям маняк на тема футбол, знаете, че съм голям маняк на тема кариера в FIFA, което го доказват допълнително. И ще се радвам да ме подкрепите в това мое начинание. Ще ми е много интересно да намирам дадена информация, да споделям моите неща, които съм знаел и преди години, които са позабравени вече. Така че, приятели, дайте палец нагоре, ако това видео ви хареса. И разбира се, не забравяйте да дадете вашето мнение в коментарите. Насладете се на това кратко импровизирано видео, да видим дали ще се получи. Поне според мен ще бъде доста интересно. Нека ви запозная с 5 от най-лошите трансфери в историята на футбола. Приятно гледане! Аз съм ият Фернандо Торес. Испанският нападател направи страхотна кариера в Ливърпул. Много се радвах, когато направи тая кариера и за няколко години се бе наложил като най-голямата звезда на Анфилд. Обаче Торес реши, че трябва да печели трофей. Знаете, че Ливърпул имаха големи проблеми и до днес ги имат с печелената на трофей. Голямата ни звезда тогава реши да премине в Челси в началото на 2011 година за невероятните 50 милиона паунда. Колосална сума за тогавашната 2011 година. Той направи страхотна на кариера в Ливърпул и това се очакваше да направи и в Челси. В частност и аз очаквах Торес да избухне в Челси и да ги направи просто колосален тим. Ви това не се случи. Само с 20 гола в английската висша лига Торес се представи уникално зле за 3-те години престой на Стамфорд Бридж. Абсолютно. След това той премина под наем в Милан, като ще се пак в Челси, пак в Милан и накрая се озова в Атлетико Мадрид, където играе и ден днешен. След като Ливърпул се раздели с основната си фигура през последните години Фернандо Торес, началото на 2011 година трябваше да се търси бързо решение. То бе намерено с привличането на Андри Керол от Ньюкасъл. Керол правеше страхотно впечатление с екипът на сраките, като в чемпионшип отбеляза цели 17 гола, а след това за 6 месеца във висшата лига наниза цели 11. И това го превърна дори в национална Англия. Таранът изглеждаше като следващата изграваща звезда на английският футбол, но уви не стана точно така. След като Керол дойде на Анфилд за сумата от 30 милиона паунда, се сгромоляса ударно. За 2 години на Анфилд отбеляза само 11 гола. След това премина под наем в Уест Хем, а по-късно чуковете го закупиха за постоянно, където играе и до ден днешен. Кака, или още познат като златното момче на Милан. След като Кака прави фурор с екипа на Милан, печели Шампионската лига и Златната топка и се превръща в един от най-добрите атакуващи халфове в света, влиза в подразделението на Реал Мадрид. На 8 юни 2009 година Кака е привлечен в Мадрид за колосалната сума от 65 милиона, като ще получава 12 милиона евро на сезон. Всички очакват Кака да избухне и да покаже формата си от Милан, но е преследван от контузии. След привличането на Месут Юзил, на Кака му се налага да се бори за своята титулярна позиция и през 2013 година за жалост разтрогва договора си с Реал Мадрид и се завръща за кратък престой в Милан. Поне според мен един наистина заличен и изгубен талант на съвременният футбол. Шевченко. Андрий Шевченко. Един наистина зашеметяващ нападател. В периода 1999-2006 година Шевченко печели абсолютно всичко с екипът на Милан. Като дори печели и златната топка през 2004-та. Избран 6 пъти за футболист на годината в Украина, през май 2006-та ерата Абрамович го завладява. Шевченко преминава в Челси за рекордните за английската висша лига 43 милиона евро. Където обаче Шевченко се сгромолясва ударно. Представя се изключително посредствено и е засенчен от Дидие Дрогба. Едва 9 гола в 48 матча превръщат Шевченко в един от най-лошите трансфери в историята на футбола. Фалкао, от най-добрите нападатели в Европа, дотърсещ възвръщане на своята стара форма. С цели 17 гола в Лига Европа, Фалкао разбива рекорда на Юрген Клинсман от 95-96 година и привлича вниманието върху себе си. Съответно печели и Лига Европа с Порто. На 18 август 2011 година Порто официално обявяват трансфера на Фалкао в Атлетико Мадрид, а общата сума по трансфера възлиза на стойност 47 милиона евро. Фалкао избива рибата в Атлетико Мадрид, като за 68 матча отбелязва цели 52 гола. През 2013 година е на мода Монако.
като 2011-та руският милиардер Дмитрий Риболовлев налива милиони в клуба и звездите започват да идват. Една от тях е именно Фалкао, като е привлечен за колосалната сума от 60 милиона евро. Фалкао е преследван от контузии и така не връща своята стара форма, след като минава найми в Манчестър Юнайтед и Челси, като в момента почти си е върнал старата форма отново с екипът на Монако. Ако видеото ви харесва, не забравяйте палец нагоре, не забравяйте, това е някакво тестово видео, в което се опитвам да направя нещо малко по-интересно и разбира се да вкарам малко повече спорт в канала ми. Надявам се видеото да ви е харесало, дайте вашето мнение в коментарите и не забравяйте да дадете някакво предложение за следващото подобно видео. Чао, чао и до скоро!